Пълна зала посрещна и аплодира представянето на книгата на отец Димитър Евтимов, свещеник в църквата Свети Георги в Хасково. Сред присъстващите имаше представители на местната власт, на Хасковска духовна околия, общественици и историци. Творбата, озаглавена недвусмислено „Църкви и параклеси в Хасковска духовна околия“, бе определена като научен труд с принос за запазването на духовната цялост на миряните в региона. Рецензент на книгата е професор доктор на историческите науки отец Петър Гарена от Кърджали. Повече от необходимо и навременно е описанието на храмовите в Хасковската духовна околия на документална основа, което може да е от полза не само за науката, но и на църковната администрация и държавните органи във връзка с опазването, предотвратяването и дори за възстановяването на изнесените артефакти от култовите сгради. В продължение на години отец Димитър е събирал и изследвал историята на храмовете в духовната околия. В сборника са описани имената на свещениците и времето, в което те са служили в тези храмове. Общо описаните енори са 82, храмовите 84, от които два храма разрушени, един, който сега започва да се строи. А параклитите са 84, от които 14 разрушение. Това е един труд, който ще бъде много полза на всички кметове от тук насетне. Пък и с радост бих чул от вас, че ще присъствате в нашите учебни заведения, за да запознаете децата на Хасково и децата на съседните общини с тази памет, която толкова много ни е необходима сега. Искам да благодаря на моето семейство, които винаги бяха с мене. През всички обиколки, които правихме из духовната околия, защото се налагаше някой път, по два пъти и дори по три пъти някои храмове да се заснемат. Благодаря на община Хасково за съдействието и за финансовата подкрепа. Част от снимките в книгата са от архива, както от музея. Останалата, по-голяма част, са дело на фоторепортера Христо Тотев, който също обикаля в целия регион заедно с отец Димитър. А това, че книгата има един сериозен научен апарат, това пък е, колега, поздравление. Може да се използва от всеки, който желае да работи по дадена тема и който потърси информация в тази книга. Идеята за създаването на книгата възникна през 2013 година, когато отец Димитър започва да служи в църквата Успение на Пресвета Богородица в Хасково. Като секретар на архиерейското наместничество, моята задача беше да уточня абсолютно всички храмове, кой е храм, какъв е, кой служи, и оттам се роди идеята в последствие да се направи един такъв сборник. Поздравителен адрес към автора бе изпратен от заместник министъра на културата. Сред хората, дошли да поздравят лично отец Димитър, бе именникът и почетен гражданин на Хасково, отец Антоний.